Искате нови хитови игри и то на добри цени? То enneba.com е мястото за вас. Използвайте код CRAZYR за 3% отстъпка и така ще помогнете изключително много на мен и канала ми. Здравейте, меци, тук е CRAZYR, а вие сте с моята рубрика Gaming новини. Днес имаме гост водещ. Представям ви Zink. Здравейте, готини хора, здравей и на теб, CRAZY. Благодаря ти безкрайно много, че ме покани в тази рубрика и се извинявам, че се забавих толкова много, но в крайна сметка исках да се постарая малко повече и, разбира се, да сбъдна мечтата си, а именно да изчета новините по BTV заедно с Гена Трайкова. Да. Благодаря ти, Zink, че прия поканата, надявам се заболяваш и нека започнем. Новина номер 1. Вече официално, Among Us ще получи нова карта. Играта получи и официален Twitter акаунт, на който студиото InnerSlot тизна новата карта. Ето и как изглежда част от нея. На картинката се вижда контрол дек на кораб, заедно с стол на капитан и най-различни панели. След този твит излезе друг, на който каза, че феновете на играта ще очакат повече новини по време на ежегодните The Game Awards, които ще се проведат на 10 декември. Наскоро обявиха и номинираните за наградите. Among Us получи номинации за най-добра мултиплеер и най-добра мобилна игра. Не знам защо Among Us получи тези номинации, защото играта е на 2 години, но като идея. По време на церемониите има изключително много анонси за нови игри и контент за вече съществуващите заглавия и изглежда, че Among Us ще обяви нещо на 10 декември. Among Us излезе първоначално през 2018, но доби популярност тази година. Разработчиците InnerSlot имаха планове за продължение, но поради хита, в който се превърна Among Us 1, студиото реши да се фокусира върху оригинала. Ето я и новина номер 2, готини хора, и тя, разбира се, е свързана с моята любима игра, а именно Fortnite. Да, тази игра продължава да получава нови и нови неща, които понякога са релевантни, понякога не точно, но пък именно тя е една от заглавията, които държи жанра Battle Royale жив. В случая, най-накрая ще може да комуникираме чрез видеоразговор вътре в Fortnite. Представете ли си с приятелчета да си говорите и да си виждате лицата? Е, всъщност, да, доста е рисковано, но пък от Epic Games твърдят, че са се погрижили тези неща да бъдат сведени до абсолютният минимум. Това ще става посредством апликейшена House Party, който, както знаете, преди време Epic Games закупиха и спокойно можете да инсталирате абсолютно безплатно на вашия телефон, било то Android или iOS. Точно така. Всичко останало обаче в разговорът, освен вашето лице, ще бъде превърнато в някаква част от Fortnite с цел, нали, да не се случват абсурди неща. Но знаете, че човека е доста по-изобретателен, отколкото някакъв филтър, който най-вероятно са вкарали в този апликейшън, но това няма никакво значение. По-готиното е, че ще можете да водите тези видеоразговори само с вашите приятели. Тоест, кръга от хора е доста по-тесен и със сигурност няма да се случи така, че някой рандом човек да ви попне с някакви грузоти. Ако разбирате какво искам да ви кажа. Ако пък нали, решите това нещо, че искате да го ползвате, този страхотен фичър в Fortnite, трябва да линкнете вашият Epic акаунт заедно с този в House Party. Направите ли го обаче, ще получите много готин бъндъл, разбира се, от Epic са се постарали това нещо да има някакъв смисъл. Естествено, ще можете да го правите на PlayStation, Xbox, а какво се случва за Nintendo Switch и всъщност Xbox, предстои да разберем от Epic Games. Боже господи, защо винаги новини, свързани с Fortnite, се падат на мене? Новина номер 3. Възможно ли да видим ремейка на Demon's Souls и за PC? Играта излезе съвсем наскоро като лонч заглавие за PlayStation 5 и получава доста положителни оценки за своята красива графика, все така жесток геймплей и като цяло успешно пресъздаване на класиката. Но възможно ли да видим този хит и за компютър? Тази теория, която сега ще ви разкажа, е от статия на GameSpot.com. Според тях, в края на геймплей ревю трейлър на ремейка се вижда надпис Also Available on PC. Още се вижда надписи PlayStation Exclusive и Not Available on Other Consoles for a Limited Time, или в превод на български, ексклузивно за PlayStation и недостъпно за други конзоли за лимитирано време. Това сочи, че има голяма вероятност да видим този ремейк на Demon's Souls за други платформи, включително и PC.
Sony се оправда, че това е грешка и бързо смениха трейлера с нов, в който вече не се виждат тези надписи. През август Sony заявиха, че имат интерес да направят PC портове на техни ексклузивни игри. Това се случи с Death Stranding и Horizon Zero Dawn. Официално Demon's Souls ремейка е само за PlayStation 5, но с успеха на заглавието и тези доводи не е съвсем невъзможно да се случи. Какво е вашето мнение? Стигнахме и до новина номер 4 готини хора. Far Cry 6 има нова релиз дата, макар и неофициална, разбира се, като какво официално в днешно време всъщност. Няма да казвам. Наскоро Ubisoft отложи дългоочакваното заглавие, което трябваше да излезе през февруари 2021 и за сега няма нова официална релиз дата. Но Xbox май сгафиха малко, като се появи в техният магазин, а именно информацията, че Far Cry 6 ще излезе на 25 май. Е 2021. Вече не може да се види това в магазина на Xbox, но Twitter юзера Wario64 сподели тази информация. Ако се окаже вярна, то това ще отлага не само с 3 месеца. Сега имайте предвид, че това не е официално, така че може и да се промени, а ако са достатъчно адекватни от Ubisoft, със сигурност ще го променят, просто за да не е това, което е ликнало. Нали, обвязно. Иначе Far Cry ще излезе както за Xbox One и за PlayStation 4, така и за новите конзоли и, разбира се, за PC Master Race. Вие какво смятате? Възможно ли е да видим Far Cry 6 през май месец или ще е преклено рано, имайки в предвид пандемията с COVID-19 и всички работят от вкъщи? И факта, нали, че всички работят от вкъщи. Също надъхани сте с заглавието и коя част от Far Cry поредицата ви е най-любима и защо? Аз честно казвам, съм цъкал Primal, не помня точно как се казваше, но бях супер хайпнат, защото идеята беше мега готина до момента, в който не се получи, така че Ubisoft отново, така някой е казал, стига сме бачкали толкова, дай да направим какво правим винаги и едни и същи задачки просто в различни зони. Да, тъжно. В един момент играта просто спира и започва да се повтаря безкрайно, докато най-вероятно не я превъртите, аз не я превъртях, тъй че ще се радвам да споделите мнение долу в коментарите и да не ми се сърди крейзи, че ви предизвиквам такива работи да правите. Новина номер 5. Overwatch стартира нов мини-евент. Като правеха преди, Blizzard стартира евент за даден герой, като този път е за Симетра. Евента се казва Restoration Challenge и е фокусиран върху саппорт героя. От 17 до 30 ноември имате време да спечелите нови спрейове, иконка и, разбира се, този епик скин на Симетра, който се казва Марамат Симетра. Тези неща може да ги отключвате като печелите мачове в Quickplay, Competitive и Arcade, като на всяка трета победа ще отключвате различни награди. Някои от спрейовете трябва да гледате стримове, за да ги спечелите. Симетра's Restoration Challenge е по повод новия комикс Stone by Stone. Този комикс е втори за Симетра, като първият се казва A Better World. В него ни запознават с Симетра, научаваме малко за нейното минало, както и нейното място в Wish Car Corporation. Колко от вас сте чели тези истории? Чува се дали да почна поредица как ги превеждам за вас, но не съм решил. Иначе Blizzard все още работи по Overwatch 2, като релиз дата все още няма. Се надяваме през февруари да научим най-накрая, по време на BlizzCon 2021. Новина номер 6. Няма как да покажеш 6 с една ръка, но това няма никакво значение. Та тя е малко така... Хакнаха Capcom. Това започна по-рано този месец, което доведе до кражба на лична информация относно клиентите и служителите на Capcom. Другото, което са откраднали хакерите, е информация относно бъдещите проекти на Capcom, както и релиз датата на многоочакваният Resident Evil Village или Village. Ако информацията е вярна, то да очакваме новата Resident Evil игра през април 2021. Да, явно ще е удар на 21-а. Старта. Дано да не е и в реалния живот удар на само в игрите. Още се разбра, че уж ексклюзивната игра за Switch Monster Hunter Rise ще се появи и за други платформи през октомври 2021. Но хака не е приключил до тук. Оказва се, че Capcom разработват Battle Royale игра или подобно на този жанр в света на заразно зло и се очаква да излезе през септември 2021. Ето това вече ще е яко, ако го направят адекватно, честно казвам. Относно бъдещите проекти, хакерите откриха, че Capcom разработват Project Guillotine, Project Рейва и Project Shield. Няма много информация за тези проекти, но изглежда, че Project Guillotine ще излезе за Switch през февруари, а Project Shield ще е някакъв мултиплеер шутър. Тъй че, не знам. Аз честно казано, вече съм леко притеснен, като обявят за нов Battle Royale, поради простата причина, че най-готините Battle Royale в момента
някакси не се справят достатъчно добре. Да, говоря за PUBG и разбира се за Fortnite, макар че Fortnite е в милиони пъти по-окей като приходи и като гейм база, отколкото PUBG, за което пуснах тук, що се взе. Новина номер 7. Assassin's Creed Valhalla е огромен хит. Новата част от Assassin's Creed поредицата е с най-добър лонч в историята на франчайза. Викинската игра от вселената на Assassin's Creed стартира с двойно повече играчи, отколкото Assassin's Creed Odyssey, която се счита за една от най-добрите игри от франчайза. Това е впечатляващо. Assassin's Creed Valhalla е и с най-голям PC лонч на игра на Ubisoft. Компанията не сподели точни цифри, както и дали тези успехи са благодарение на дигитални или физически продажби, но е наистина впечатляващ успеха на Assassin's Creed Valhalla. Тя затмина и новата Call of Duty Black Ops Cold War по продажби в Англия, което не се случва от много години, ако не и никога, някой да затмине популярния FPS франчайз. Преди Valhalla и Odyssey, най-печелившата Assassin's Creed игра беше Assassin's Creed 3, която продаде 3,5 милиона копия в първата си седмица. Ubisoft сподели малко статистики в играта, като каза, че играчите са изминали над 4 милиона километра, открили 55 милиона сгради и селца, играли са над 3,5 милиона игри на Orlok, това е някаква мини игра, и са спечели над 1,8 милиона битки по четене на поезия. Какво ти да значи това? За сега Assassin's Creed Valhalla се приема доста добре от феновете и геймерите. Надявам се скоро да се убедя и сам. Колко от вас вече са играли новото заглавие на Ubisoft? Продължаваме с новина номер 8, готини хора. Добри новини за GTA Online. Точно така, мултиплеер компонента на GTA 5 ще получи може би най-големият си контент апдейт, като ще представи нова карта. Вече виждам нови ролплей. С предстоящият нов Хайс, който ще се казва The Kyle Perico, ще ни отведат до нов остров, който ще е като експанжен за GTA Online. Краткият тизър трейлър, който пуснаха, има малко Пабло Ескобар вайб. Значи вижте са, искам, тук ще прекъсна. Пабло Ескобар, викинги, магия, американски войници слаж Ирак слаж Афганистан са някакви неща, които като нямаш никаква идея какво да правиш, правиш едно от четирите и винаги ще има внимание към това нещо. Винаги. Това съм го забелязал. Така. За съжаление не мога да ви го покажа, защото е копирайт, но можете да го намерите в интернет. Rockstar описва този нов хайс като най-голямото приключение в GTA Online. В него ще нахлувам в един от най-охраняемите частни острови, ще крадем картини, злато, пари и наркотици. Какво друго? Rockstar сподели, че този хейст ще е по-различен от обичайните, като обясни, че вече няма да имаме възможността да играем с други трима човека. Това не го разбирам, често казвам. Или не съм прочел правилно, или ще изпълняваме този нов хейст сами, или с помощта на изкуствен интелект, което е тъжно. Ако някой от вас има информация, нека сподели, аз ще се радвам супер много. Може да добавите и още нещо, което е супер тренди, като например, Роналд, да си купиш 3090-ка, за да играеш Fall Guys. Така, Rockstar ще вкара в играта нови места, на които да правим купони, нови коли, нови оръжия, DJ гости, както и нова радиостанция. Нещо, което пък аз се кефвам в GTA. The Kyle Perico Heist ще е безплатен за PC, PlayStation 4, Xbox One и ще излезе отново не през 21-а, ами през тази страхотна 2020 и то на 15 декември, само 5 дена след Cyberpunk. Така ще ви го кажа. Надяваме се. Новина номер 9. Marvel's Avengers ще получи първия си по-сериозен контент апдейт. Миналата седмица показаха най-накрая малко повече за първия пост-лонч герой, Kate Bishop. Тя ще се появи в игра на 8 декември в Operation Kate Bishop Taking Aim. Ще представят нов злодей, както и нова история, която ще продължи и в следващата година, като вкарат и Клинт Бартън. Но задължително трябва да сте изиграли главната история на Marvel's Avengers, защото историята на това DLC се случва малко след края на оригиналния сюжет. Показаха и Кейт Бишоп в действие и изглежда доста забавна. Доста прилича на Ханзо от Overwatch. Новият злодей е Super Adaptoid и като името сочи, той ще може да копира атаките на Avengers-ите. Не е най-оригиналният злодей, ако питате мен. С огромния спад на плеер базата на играта, Crystal Dynamics трябваше да покажат нещо по-добро или да вкарат някой по-любим герой. Иначе студиото тизна и още контент, включително и Черната пантера. Стигнахме, така лекичко и набрежно, до новина номер 10, готини хора. Ето така вече с една ръка мога да покажа 10, като тапна два пъти с 5 пръстчета. И в нея може да проследим следното. От много време не сме имали Джеймс Бонд игра. Аз съм ги чел помежду друг новините и съм хайпнах се. Тук що се хайпнах, че я сказам. Аз съм страшен фен на Джеймс Бонд. На всичко около Джеймс Бонд.
Само че на Джеймс Бонд, откакто е Дениел Крейг Ешли. Предишните са ми малко. Малко от скул. От много време не сме имали Джеймс Бонд игра. True. Това ще се промени с новият проект на Yo Interactive. Студиото пусна кратък тизър на Project 007 или Project 007, което ще служи като работно заглавие на играта. Тази Джеймс Бонд игра ще представи оригинална история и ще разкаже за произхода на популярният шпионин. Официалният Джеймс Бонд Twitter акаунт спомена, че ще се здобием с наш 00 статут. Тизър е типичен за интро на филм за Джеймс Бонд, но другото не ни го показах. Не е ясно дали агента ще използва познатото лице на някой от актьорите или ще бъде тотално ново. С оглед на факта, че може би искат да сменят Даниел Крейг, вече може би ще сложат тотално ново, а може типично по 2021 да го направят да бъде или чернокож, или азиатец, или... Да не влизаме в тази тема. Изглежда да е в много ранен етап на разработване, при положение, че студиото все още наема разработчици. Точно така. Не знам за вас, но кое студио е по-подходящо от компанията, която е направила Hitman игрите? Аз също не се сещам за по-подходящо, често казвам. Последните няколко James Bond игри бяха забавни, така че стискам палци това да продължи. Всъщност, честно казано, не съм много сигурен дали трябва да го направят хората, които са направили Hitman, поради простата причина, че в крайна сметка накрая от супер готина такъв сториборд Hitman го превърнаха просто в контракти. Те са яки, но когато няма никаква връзка между тях е малко тъжно. Тъй, че това бяха новините от мен, надявам се да сте се изкефили и да сте били информирани. Това беше по-интересното сета на гейминга през изминалата седмица. Благодаря ти, Зинка, за участието, надявам се да беше забавно и да те видим отново. А на теб, Крейзи, наистина ти благодаря ужасно много, че ме направи част от това нещо и че разбрах толкова интересни неща. Честно казано, съм супер хайпнат за Джеймс Бонд и искам да видя това за GTA, колко Пабло Ескобар actually ще бъде и докъде може да стигне човешката креативност, която стане въпрос за House Party, featuring Fortnite, featuring много, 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 много креативни деца. Чао и наистина ти благодаря, човече. Peace. Да, като казах, това беше по-интересното света на гейминга през миналата седмица. Надявам се ви харесва видео, оставете лайк, коментирайте, споделяйте с приятели и най-вече се абонирайте и кликнете камбанката, ако желаете още такива видеа и много други. От мен, CrazyR. До следващия път, чао!